И здравейте хора, добре дошли в днешното видео. В днешното видео ще играем Brawl Stars и много интересна новина. Какво са подготвили? Мега боксове или стар дропове. И този евент доста е интересен. И естествено ще има и giveaway, откъдето разбрах. И мисля всички, които в момента следят канала ми, да влязат в Brawl Stars и да почват да играят. И да убиват хора, разбира се. За този евент, нали, ако искате. Също, ако искате, може да се абонирате и за моя канал. Наистина, нищо не ви коства. Благодаря много на този. Че махилно, но паме проблема до някаква степен. Всички, между другото, са с по 2 стар дропа. Абсолютно всичките евенти с по 2 стар дропа. О, аз излетях в небето, бе. Да не си помислите, че спрях с YouTube само 3 видеоклипа, като съм качил, мисля петък да снимам. Просто вторник нямах възможност. Затова мисля петък да снимам и събота. О, пак излетях! Какво е това? Благодаря на всички. Те ме защитиха, бе. Направо аз излетях в небесата. Двама от 3 плеяген. Така. Че колко бързо се зарази супера. Хора, давайте ми идеи за други игри, не само Brawl Stars и Roblox. О, не. И тук нямаше как. Пишете долу в коментарите вие какво предпочитате. Мегабоксовете или стар дроповете. Явно да, загубихме. Мисля, че много от вас ще искат мегабоксовете. Макар че цели 31% от нас са гласували за стар дроповете. 1 мегабокс или 6 стар дропа. 6 стар дропа. Не знам кой ще получи късмета за легендарен. Ама ще има начин. Ме. Тук влязах в кашата. Така куршумът на Манди. Да оцели Ел Примама. Между другото и тук се вижда първоначално беззъба Пайпър, както е било в другите сезони.
в по-предните де. Обърнахме резултата направо. Ето вижте. И цели 2 мисии, които са изпълнени. Този сезон вероятно ще се опитам да стигна до 50-то ниво и да отворя легендарния стар дроп. Ще се опитам, не че съм напълно сигурен, че ще мога. Много от вас ще си казват, между другото аз току-що отключих Пайпър или Едгар, защото просто нямаше идеи или подаръците на мен, не знам защо. Този беше на 34 кръв само. Бол ли само е останал, да. Да се съберат на едно място. Тук. Да, разбира се, всичко явно ще решава в третия рунд. И тук само... Да, ние победихме. Супер. Вече екситвам. Явно късмета ми се тръгна. От Браво паса имам стар дроп. И естествено Rare. За 20 дена мисля, че ще може да постигне нещо аз. И нека да продължаваме с още 3 игри може. И това ще бъде от видеото. Не си мислете, че съм OG. Само да ви кажа. Акаунта ми е създаден миналата година. Иначе преди имах и други акаунти, просто не разбрах какво ми се падаше от тези неща, когато ми западнаха някакви браузъри. Така, Едгар ще скача, но и аз ще скачам. Къде ще избягаш се? Айде. Така, 70 XP. Как не можах да събера за ниво 24 изобщо? И явно това ще е последният матч. Или поне да мина 24-то ниво от Brawl Pass. Благодаря на Хенк. Защити мен наистина.
Добре, първият рунд е спечелен. Ей, супер, победихме. Сега трябва да съм събрал XP, няма как. 60, да. Супер. И тук 100 PowerPoint, 38. Всички браулъри могат да ги апгрейдна буквално. Ще дръвим на Пайпър, докъдето мога. Ето до 8 Power, значи. Още мога, добре, ще апгрейдна Драко, защото в принцип играя доста. И Би, която също я взех вчера. Падна ми се от просто нормален стар дроп на 21 чер от Брал Паса. Сега колко кръв има Пайпър, искам да видя. 3910. Тя не е танк. Точно заради това. И хора, това ще бъде от днешното видео. Не забравяйте да се абонирайте. Не забравяйте да се абонирате. И да сложите един лайк на това видео. И чао! До следващото видео.